Здравейте, хора! Днес играем на един нов мод в Майнкрафт, който играхме с Анди и Корка. Този мод беше супер забавен и в него имаше нови къстъм ябълки, от които имаше TNT ябълката и страшно много други интересни ябълки. Ако искате, ще направим още един клип с Корка и Анди, ако този клип събере цели 10 000 лайка. Вярвам, че този път може би ще успеем? Нека запробваме. И също, хора, Face Reveal ще бъде в най-скоро време. Почти са готови нещата. Реално само трябва да взема едно нещо, което би трябвало да дойде скоро. И вече сме започнали да подготвяме клипа, който е за Face Reveal. Така че смажете този лайк бутон и нека се опитаме да стигнем 10 000 лайка на този клип. Знам, че това звучи малко невъзможно, но вярвам, че ще успеем. Дайте един лайк за Face Reveal. Дайте да го хайпне това Face Reveal малко. Също, ако искате, може да видите канала на Анди и Корка, за които има линк долу в описанието. И давайте 10 000 лайка, за да снимаме още един клип с тях. А сега, абонирайте се, лайквайте и продължавайте напред с клипа. Хора, ей, спарате да се видите. Знаете ли днес какво правим? А? Убивам Корка. Само на лъжко. Дай едно в едно, така е, две в едно, дай. Ой, твой, ой, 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 тук има и село даже. Ти кого ще дъниш, а? А, кой ще биеш? Нека, знам, пиеш в момента на кой на кил, а. Айде. Но съм бавни, не мога да напиша кил, да си дам недерайт, брат. Айде. Шанс. Днес крафтваме къстъм ябълки. И тук има село. Така че, нека отиваме да вземем селото. Храна, трани храна. Какво намери? Има малка бубка, има малка бубка, бързо. Какво? Ей там отзаре. Ей там отзаре. Ей там виж една къща, виж една къща. Бега от тук, бе, той е моето бале. Твоето бале. Добре, знаеш какво? Ти събирай ябълки, аз... What, чай, какво ми е станал с скина? Анди ще заеми с това да умре от голема. Оле, мале. Знаеш какво, просто... Аз отчаявам, дай аз загубя. Абе, не убивай Димитри, бе. Не, Димитри, бе. По-големия Димитри. Ма той отишъл към Анди. Добре, Анди, просто бягай. Просто бягай. Ти кого ще биш? Ти нашия брат ли ще биш, бе? Той тръгна след мен. А не, след Анди ли? Дай. О, ес. Чай. Дай, искам да направя братва, да мога по-лесно да таковам. Не бе. Ти кого ще биш? Добре, ти, ти брадо. Дай ми брадо. Аз ти имам за камък. 12 ябълки по 3. Анди, трябва да събираш злото. На теб ти давам великата задача да събираш злото. Мене ми трябва храна между злото. Не знам за вас, само аз не събрах много. Ооо, аз на айран вече съм добре. Чакай, колко много айран ще трябва да събера? Дърво трябва ли, бе? Аз нямам дърво. Дърво на мен ми трябва, ама... Малко съм в пещера. Какво? Да, ама да сака дърво, трябва ли те за нещо? Еми, ако следваш до мената, може. Добре. За ябълки обаче не знам, ама аз вече имам 25 айран. Кво? Пуйката? На тебе не ти трябват ябълки. Добре, бе, Шанди, за да е по-лесно, ние ще направим ябълките и ще ги даваме от време на време да ги тестваш. Бе, пей ето тук, е. Сека дойде да те убия. Ехо, ела, с айран брава. Аз имам камен на упата. Знаеш, ще ме наричат Iron Man. Iron Man. Железният човек. Майнкрафт не съм Iron Man. Сигурно от съжаление ти викат така. Не, просто съм богат и хубав. Богат и хубав, окей. Си много скромен. Много скромен. Когато съм билионер и вие завиждате, не е мой проблем, не да знаете. Малка жена, върни ми нещата. Върни ми нещата. Не. Абе, какво се избивате там, бе? Аз си купая. Окей, тук вече команди, добре. Аз тук и хода за айран, вие се избивате. Пат, коргъс! Не ми буташ айтами, ти чуваш, което прекалам. Какво правите? Стига. О, what? О, вие не знаете какво намерих. Анди, стига. Намерих равин и познайте какво има в равина. Диаманти? Да. Анди, къде са айтемите, бързо? Найс. Анди! Абе, спрата се избивате, бе. Бант! Абе, какво правите, бе? Оле! Спрата се бандвате, тук стана някаква война горе. Ти бандвам него ли, бе? Абе,
Спратя да се бита. Анди, къде са ти, че се респаунат? Моли се. Трябва да анбанваме ли? Моли се за Анбанас. Да, може. Да, помоли ми се. Искам да ми се помолиш. Трябва да се помолиш. По-хубаво. Сега искам да кажеш, абонирайте се за канала на Shadow Fox. А, така, ими, задържаме ти бана. Еми, бан за още 15 минути. Между това звече взех болнове. Това е добре. Аре, пардон. Айде да ма видиш кой съм. Абе, приятели, явиш ти чата. Чакай, за малко ще я щупа диамант с камен на кирк. Воу, ти си ненормален. Тук сме добре, 6 диаманта, акшали. Анди, ела към селото. Абе, тук е някой от екон да ми донесе малко дърво. Абе, Анди, ти какво направи с златото? Започна ли? Аз намерих злато да има. Това си направя цял Iron Armor, между другото Iron Man. Аз верно съм Iron Man, също с момента. Злато... Найс, аз събирам тежко злато. Вече колко злато имам? Имам 13. Аз имам много ябълки, между другото. Вече супер много дървета изкусих. Имам 3 стака с дървета, между другото. What the fuck? Какво си направил, бе? Аз имам Iron за вас. Аз вече имам за Iron Bronze за един от вас. Чакай, трябва да си направя... Е така една кофа. А, първата ябълка, която ще направим, поне щупена ли е? Ще разберем, предполагам, трябва да видим коя ще е първата, която ще изберем. Искаш ли айрон? Ето, подарък от мен. Да. За тия крипер, за тебе крипер, че ти! За ли айрона? Поне. Уоу! Не. Да. А, колко крипера има тук? Ти ще гориш с мен. Аз съм едно сърце. Добре, чай. Анди, ето аз. Чай, ти имаш щит. Я ми дай дърво и аз да си направя щит. Не беше курката от злата стака. Добре. Щит, yes. Ето ти още айрон. Аз отивам да ви събирам още айрон. Аз имам и 6 диаманта. Това означава, ние ще трябва да намерим XP ботали. Как ще намерим XP боталите? Отрейдване с филиджери, евентуално или такова. Еми, идвай тук и нитрат кости за първото нещо. Да, аз вече имам една кост. О, някой ме стреля. Чая, сега ще взема втора. Ей, приятели. А не го кажа, кока. О. Вема голд минщерот, искате ли злато? Ами... Взимай, трани. Да. И аз тук намерих такова. Намерих кристали. Крипър бум. Айде ти, приятелю. Смърт. Аз вече имам 4 кукола. Чай, what? Я направи ли го? Чай. Я? Кво? Къде? О, what? Кво е това? Това е къстъм крафтера ли? Да. Добре. Значи, от тук ще трябва да направим ябълките. Аз имам 4 кости. Вие колко имате? Имате ли някакви изобщо? Може ли айрон с айрон? Имам много айрон. Ето. Ще остава в печките да се пече. Аз сега взимам злото. О, колко много помагат врати обаче. Леле е във води рамини. Вече имам 4 гъмпаудър. 2 крипера убих, дед ми дават по 2 гъмпаудър, човек. Найс. Аз в момента взимам злото от равина. Намерих толкова много злото на едно място. 10 злото. Виждам това, още крипери виждам. Ротен флеш още трябва ли бе? Ротен флеш, ами колко имаш? 6. Ми трани 8. О, хело. Моля е цуро, да. Ето ти нещата, които ти трябва. Ето ти кокали, ей ти гъмпаудър, ей ти ябълки ти дал, ей ти ротен флеш и там Анди какво трябва да ти дава. О, имаме достатъчно. Добре, сега можем да крафнем цели... Имам мега много хляб, имам стак с хляб също. Можем да крафнем няколко неща. Ето фърлите ябълка, О, златна. Слагаме една златна ябълка и... Гънпадъра? Аз мога да виждам. О, я? Чакай! TNT! О, не, TNT ябълка! Я го пробвай тук някъде. Е, тук навътре, виж. Ето, ела, аз направих дупка, ела. Сигурен си, това да не е прекалено близко. Ето, я. Окей, ми, в най-лошия случай ще пробвам всичко. Колко да е powerful? Колко да е powerful? Няма как да е толкова powerful. What the fuck? Е, безплатен айрон. Чакай, ще направя още една. Ротен флеш топът. Бум? Не. Тя със злато ли се прави? Аз имам злато. Добре, я дай... Да, със злато се прави. Слагам злато. И аз съм да се пече. О, добре. 5 злато. Трябва ми още малко. Окей. Аз съм сложил да се пече още даже. Окей. Аз го направих това. Една ябълка в средата. 8 злато. И правим златната ябълка. Сега. Бум. И ротен флеша. О! Получих ротен апъл. Дай поне да я видим. Чай, да ви я дропна ли? Показва, че не е добра за ядене и ако я дропнеме на кон, ще го направим зомби кон. Ти трябва да го тесна. Тя е златна. What?
Rotten Apple, what? И също каза, че не е добра за ядене. Не знам какво трябва за чатва. Искате ли да пробвам да я знам? Искате ли да пробвам да я знам? Давай. Искаш ли да я пробваш? Добре, давай. Ядай. Ай, давай. Ти си. О! Добре, ям. Я. О! Poison, но какво? Шегуваш се? What? О, чей, махна се. What? Не. Направи от кокале. Чакай, аз ударих Анди и се махна. Анди, ти имаш ли някакви неща под себе си в момента? Тя ми даде 5 секунден poison буквално. Добре, чей, сега прах кокалите. Той просто нормално ямаха, нали? Бум. А не. Тя трябва злотна, естествено. Добре, тук имаме злот. Е, то ме стрелял там. Ей, приятелю. Айде с добро. И... Идвам тук. Бум. Какво? Чакайте. Какво? То път, това ако го дропнем на кон, ще го превърнем в скелетски кон. What? Чакай бе. Направих това трапава, където е човек и ми изчезна меча. Е, да, да, то е смеч. Да, то е смеч. Да бе, ама какво ми даде? Трапал? Никакъв трапал не ми даде, буквално не ми даде нищо. Оу, май в мен. Той ме скамна. Чей, май в мен, да не е да, това бе. Нещо. Yeah. Apple се казва. Чей, какво е това нещо? What? Apple? Той наби 6 сърца буквално. Ясно, интересно. Трапъл, what? Направите това с... Я му удари ме. Окей. Okay. Това просто на мене ми наби сърца, това е пълен трол. Не, чей, тук има крипър. Мръдни се. Нивай. Ще взема да ни гръбне печките. Гръбна пред тебе. О, крафтера, бързо. А, да, чай. Не трябва да излиза да изчезва това. Добре, давайте да се махаме от тук и вече ще намерим нещо. И също може да се разделим, аз ходя да намеря някакви златни ябълки още. А Корка ходи за experience боталите. Диаманти също. Аз имам диаманти. Ще е яко сега. Какво има тук? Имам 6 диаманта. Аз ги взех още от началото. Е, тук сега ако има диаманти също, човек. Междуто, аз така не тествах това. Анди, кое има вътре? Кое? Вътре има ли нещо? 2 златни ябълки има тук. Окей. Найс. Nice. Значи имахме много добре. До 9 има и много кокали, много гъмпаудер и много ротън флеш. Всичко взимай, всичко. Добре, служи крафтера, имам идея. Има и айрон. Ама, да. Междуто, аз така не тествах, е тая ябълка. Yeah. Ти какво кръвна? Я? Тя е в мене. Спектейтър апол. Какво? Чайте, я, може да го видя как изглежда това. Дай го чакай. На после ми го дай на мен да го разгледам какво е. Вижте го. Буквално. Пише, че ставате на 10 секунди за 10 секунди спектейтър. Някой трябва да отиде спектейтър да потърси. Чакай, дай ми ябълката, имам по-добро. Дай ми ябълката и диамантите. Ябълката и диамантите? И диамантите ми дай. Окей. Имам идея. Колко ти трябва? 4. Окей. Мръднете. Я? Мръднете отстрани, че ще вземете. Добре. Чакай, какво ще направиш? О, кой ще това? Какво ще това бе? Че съм секунда. Какво е това? Това е чатът, ли? Какво направи? Имаме проблем. Я? Е, какво е това бе? What? Това е същата ма енчантната. Какво прави? Пише енчантът. Не, дай му да я види. И... What? Spectator mode, човек. Чакай! Разликата между тази и миналата е, че този път като я използвам, няма да ме върне на оригиналното ми място. Holy shit, искаш да я пробваш? Ами не знам колко е сейф, я служи ли го? Имаш ли? Кажи ми, че имаш вълна. Нямам вълна. Анди. Не съм бил никакъв се. Анди, кажи ми. Нямам вълна. Абе, никой ли не я събра, бе? Добре, дайте, ще отим да намерим вълна и сега и трябва да намерим Broken Portal за Crying Obsidian, окей? Да. Добре. Айде. Ама чай, ние как ще взема Crying Obsidian? Аз имам само 2 диаманта, не мога да го счупа. Хубаво, дайте да ходим в Nether тога. Намирай там някой на лава по. Да тествам ли това? Чай, ябълката. Тия двете ябълки. Дай после. Чакайте, ние така и не тесвахме това. Дайте има какво прави и това. Давай. О, ти си шегош. Отново ли същото нещо? Той ще умри, бе. What? Пак те удар... Ама, чай, сега ти получи ли ефектите? Когато удара някой и те изчезват от мен. Това е ненормално. За мен е просто го таймваш между другото. Да. Не, айде да влизаме в мина и да ходим в портал. Да. Добре, а то реално, аз имам вода, това не е проблем. Добре, айде да намерим лава. Трябва да намерим лава полусе, тук някъде има. Пустинята винаги има. О, чай, тук има пирамида!
Пирамида. Давайте. Тук ще има още някоя златна ябълка. Аз директно влизам. Нататък има село между другото. О, what? Отивам към селото аз. Добре, ти отиди към селото. Добре, ще ходя на някъде. Добре, злато, мендинг, да взема ли? Мендинг, не знам за какво не е, но да, знам. Да, не трябва. Тук е надолу за лавата. Ми, може. А между другото, тук имаш още две златни ябълки. А това означава, че вече имаме 4. Не, доста имаме, аз имам също. Аз имам 9. Значи сме толкова добре в момента на златни ябълки. Още хляб. Ей, белове има тук, ако искате, може да вземете. Еми, идвам, на мене ще ми трябва. Аз последния път взех от тебе храна. Взем лего, защото нали не трябваше. О, да. Да имаме, да вземем ли 3? О, хора, тук в пустинята има... Вземаме едно лего. Не бе, в пустинята е. Буквално е тук до темпелите. И молив се само едно обсидиан. Абе, чакай, виждам го. Имаме силк тъч. Чакай, виждам ви. What? Че, идвам. Е, тук е, буквално е до селото почти. Да бе, аз го виждам. Взехте ли легла? Аз си взех само едно. Не съм взял повече. Аз взех едно. Аз нямам. Добре, дайте да легнем. А ти храна зели някаква, защото на мен ще ми трябва. Ами, имам 46 хляб, няма страшно. А, добре. Служи го. Легаме ли да спим? Да. Ого, от бок има, защо ти е златни ябълки? Аре, бе. Между другото, верно, че вземи злото, защото също ни трябва и за пигмините. Ела ти някой да легне и лесни, един трябва да лес. Добре, чай сега, какво трябва ни само едно обсидиан ли? Тук няма как да няма никаква лава. Не, едно ни трябва. Ама тук трябва да се щупат и тези двете. Да. Значи, давайте направо на лава, защото тук ще е по-трудно. То няма как да тук някъде да няма лава, по. Те ще има. Намери хлава. О, чай, лати, буквално трето село. И чай, това темпъл ли е? И още един темпъл. Ще гледаме ли то темпъл? И селото. Няма смисъл. Добре, дай. Давай направо да ходим в нея. Добре, прав портал. Добре, при портала ще си да видя темпъла. Той портал готов ли? Е, сега ще го направя. 2 секунди ми трябва. Кя, бум. Кя. Шиш. Просто спидранър. Защо го казах? Ти ме урочаса. Анди е виновен. Още към повър. Чакай, сега трябва да го щупа, иначе имаме достатъчно лава. Още една ябълка. Добре, взимай. Още една ябълка. Какво намери, бе? Ти намери някаква златна мина. 3 ябълки. Имам общо 11 вече. Аз имам 5, мисля, или 4. Анди, чай, само внимай. Не, бе, правиш. Е, взе го, защото да не се разпръс. Ама трябваше да го оставиш. О, това ли чупиш, бе? Да, бе. Накъде бяхте? Чай, 214 147. Абе, ако чупим... О, чупих му! Добре, чай, служи водата там, където беше. А така. И сега просто правим... Бум. Бум. И... Бум. Айде. Мазно ми открадна водата. Има ябълко от... недарак, какво беше? И сега правим бум! Има ябълко от недарак, човек. Мога да направим с недарак. Човек, какъв е тоя недър? Вижте, какво? Да, тъпле. Вижте, навана. What do you mean? Съвсем нормален е. Да, лад. Ек, аз не съм виждал никога толкова отворен недър. Смисъл? Виж колко от просторен един такъв хубав. Съвсем нормален недър. Какво е предвид? Съвсем нормален недър. Толкова просторен. На червените наркотици ли си днеска? Вижте нататъка, вижте нататъка. Има бащан. Аз съм на 20, чук не мога кюрен. Аз съм на 17. Ти на колко си? На 16. Чай, лад. О, верно. А не, че това е Red Biome, бе. Де Бащан? Абе, Бащан е, ви слепи ли сте, бе, брат? Ти сляп ли си? Чай, не го махай. Така, няма проблеми. Не, аз съм е бах и добрия човек. Аз взех на някой това. Не, чай. Камер си, ето ти едното. Пома преди, брат. Аз съм най-добре. Като те видя Бащан, бе, ти на какви наркотици си днес? Ай, ви се слепи, бе, брат. О, ти си слаб, тук има червен байум. Ела, бе, лош. Ела да видиш, бе. Да, покажи ми. Какво да видя, бе? Покажи ми. Пиша, вие нормални ли сте? О, а, верно, лад. Чакай, какво Бащан е това? Чакай, бей. Мале, много бомбини гонят. Абе, Корк, ти какъв си Господ Бог? Господ Корк Бог? Аз ви казах, че... Това е възможно най-великия башен, който може да ти даде. Или по-скоро най-лесния. Що така? Защото искаш ли, качи се нагоре. И погледи... О, не. Къде трябва да е златото, реално? Няма да В принцип трябва да е... Ето го, виждам го. Така, ела сме, не? Трябва ти бутушки. Давай, просто да... Трябва да скриме там. Трябва да скриме над златото.
О, идвай, аз ги боквам. Хора! Аз съм на плюнка, бе, аз чак сега го видях. Крафтинг кейбъл слагам тук, ето. А, аз бях на половин сърце между другото. Не, не, той е тука! Абе, той е тука! О, what? Майко. Внимавай! Чакай. Да, купай, купай, купай. Ето, ето каска, ето каска. Още една каска фърлив. Добре. Не, бутуши, чай. Бутуши. Ето, няма значение, бутуши, каска се едно. А, дай каската, дай каската. Ето, долу на земята е до крафтинг тейбъл, взех да, някоя взех. Взех, взех, взех. Ооо. Дай ми един диамант. Какво ще го правим? Дай ми един диамант, бързо, дай ми един диамант. Един диамант, ето. Окей. Вече ли искаш да направиш? Да. Ей сега... То и аз имах два, трябваше аз да се направя. Пъдиш ли бе, прасе? Чакай, идам и аз запомням. Да, чай, солата. Е така. О, не! Леле, то как ми стрела? Къде е мета? Тука чест се трябва да има, чест се трябва да има. Добре, взехте ли храната? Взехте ли храната? Аз взех, взех. Добре. Аз нищо, аз на мен ми е пълен метар, къде с честовете, те трябва да имат хубава работа. Те са най-горе, ама... Трябва ли ти честовете? Дайте направо да трейдваме. На мен ми трябва много честовете. Трейдвайте, айде, ето злато, стаки нещо. Някой да трейдва другите. Добре. Стаки нещо. Ами аз ще отида да трейдвам или поне ще попробвам. Добре, тям да видя честовете поемат. О! А тук къде са честовете всъщност, човек? Нито един. Най-отгоре са. Фокс нещо не разбирам. Чакай, чакай. О, лоудстоун! Приятели. Не, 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 брут, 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 брут. Ей, приятел. Да, аз съм дед, аз съм дед, аз съм дед, аз съм дед. Какво направи? Не, не, жив си. Жив си, жив си, жив си. Нямаш проблем. Буквално на половин сърце останах. Аз тук се бия с брут. Ей, приятелю. Уби го. От така се надгоре, ти ли ме ви? Аз съм надгоре, аз съм надгоре на башчина, ама. Аз съм при тея. Значи, о, намерих ми перфектното място. Елате тука. Тук трейдайте, приятели. А, чай, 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 чай. Злото, злото, злото. Ка? О, ето го, ето ги. О, аз събрах толкова много. А, влизай. О, вече дропнаха такова. 6 крен обсидиан. О, ендърперли. Добре, готов, готов. Аз имам вече 2 обсидиан и аз имам крен обсидиан между другото. Давайте да го правим вече. А, какво правите, вие не сте добре. А, обаче тук няма никакви проблеми. Тук трябва да има още честове, бе, круп. Те са много, много добре ме награждават. Искаш имам... още злато, имам още злато. Аз вече имам 7 ендър перли, не знам. Те са доста добри и съм пълен със стрели. Колкото искате, само кажете. Ами, на под нивото, където беше злато. Приятели, бъдете добри. Имаме да. Вече и 8 обсидиан между другото. Между другото, ако ви трябва стрели, тук има. Давай. То се стакна при тях споко. Директно им го фърлей на тях. Леле. Не бе, те се бият, какво правите? Някой от вас не е с златно нещо. Не, какво мата? А не, курка е... курка е път! Искаш да ми кажеш, че курка не е със златно нещо? Да. Аз съм най-златният тук, аз съм... Ти си златен мен. Сигурно има, ама нямам идея къде са. О, още ендърперли! Имаме 11. Добре, не сме много далеч. Още! Още перли! Чай, чай, чай! Не ги убивай, бе! Има 15! Добре, това може би е достатъчно. А дайте да вземе няколко фарезенски. Да, трябва да стигнем до базата, нали знаете? И съберете недърак, защото ни трябва за недърак капал. Не да рака, па най-лесно събира. Да, реално. Крайен обсидиан, имаме ли 8? О, да, имам 24. Аз имам 8. Аз имам 24. Добре, това ли е всичко от тея? Абе, директно ги би, бе. Абе, тея не струват, бе. Виж какви са грозни. Виждам портала, виждам портала. А, така, смърт. О, тук има хубави обувки. Аз ще ги взема между другото. Тя... Има две такива и тук има още. Аз си ги взех. Сега само става да намериме Фортърс, давайте на някъде. Чете, я последете къстъм крафтера, дайте да направим някои от нещата. Ние напълно забравихме за тези неща. Ето. Недърак имате ли? Чете. Бум. Недърак, няма. Е, сега ще... Това е лесно да събира. Имам крайен обсидиан, имам и обсидиан между другото за портал. Чей, бум, прави едната. А, тук това е лъка трябваше. Така ли е? Май де фатк. О, о, what, я? Я чакай аз запълн, чакай аз запълн. Я изяш. Ми не знам. О! Чай, какво? Чай! Това резистан си мъж ли? Това резистан си мъж ли? Не знам, не ми би димич, не знам. What? Оу, газа ми! Ау, ау, ау! О, я да ти шегуваш ли се, бе? Какво е това, бе? Добре, чай, има реално още една. Маля си ръчвек, план. Мисля да направя повече от тая, защото... Даде ми fire resistance, май. Да, даде ми fire resistance също. Аз направих 3 ябълки от тая, между другото. Човек, yeah. Това е най-яката ябълка проблема. Имам една за теб. Ясна проект 3. Имам една за теб. Я? Yeah. Кое е това? О, чей? Крайков сидиан. Ям го. Ям го. Ям го. Я? Не да рапока. Чей, Анди, ето една. Аз имам крайков сидиан. Да, аз ти я дадох. Чакай. Ма нищо не направи тая, бе. Не, бе, ти защо изяде?
толкова бързо? Виж ми, газа! Виж ми газа! Да, ама защо изяда толкова бързо? Много бързо, много избърза, сега няма да имаш ефекта, който ти трябва. Да. Що? Защото е специална. Нищо, вие сте, аре давайте. Ама трудно, чай, добре, знаеш какво, ела. Може, ефект, значи, ще трябва да ни следиш, чакай. Я първо да изям това. Не, повярвай ми, първо ще изям това. Не, това трябва за блейзовете. Аз имам Fire Essence, чай да изпия лютото сега. Хайде! Добре, ама трябва намери... А, приятели? Приятели? Да. Че, сега, искаш ли да видиш нещо? Ела насам. Побег. Да. И сега ще ти покажа... Елата насам, долу. Трябваше да изядеш тази ябълка. Чакай, имаш ли още крайен обсиден? Ами, не, исках всичка. Но, трябваше да изядеш тази ябълка, защото... Ето. Анди, ето това. Аз съм по тебе. Идвайте, добре. Това е много яко. Нали? Само да не спре ефекта, докато тичам по лата. О, не! Това май се остава, или? О, чей, трябва ми да имам! О, плиз! Две сърца. Това е много зле. О, спрях! Маха се! О, да, елата насам! Просто елата насам! Наспокойно тука! Добре, давайте нагоре към форта си сега. Мога първа да ми по принцип. Да, бе, ще да видим перлите. Имаме само 15. Той е тука, годе. Да. Между другото, ще взема голосон, защото има голосон няма. Верно! Чакай малко, да, вземи. Ние ще потърсиме тук за спаунер. А Terrible Fortress! Yes, добре. Беше му време. Чакай, какво е станало тук? Ще взема за 3 ябълки. О, насам нагоре. Добре, перфектно. Чакай, сега, къде са спаунерите? Тук някъде трябва да има. Взехте ли крафтера? Да, в мене. Но чакай, тук отпреде, това е спаунер. Да, това е спаунер. Окей. Ела, Фокси, лазер на пари с нас. Ала, давай. Achievement. Какво ли? А, така? Бой! Дай, да вземем Blaze Roll-овете. Ей, чакайте, къде е? Чакаме те, ела сам. Ти кога взе диаманта на Кирка, what? От баш, той взе моята. Ааа, да вибивам скапаните чувства. Между другото е с Forge. Да, аз между другото. О, чай, бой, давай. Газ, о, пари Blaze Roll, чай. Взе го. О, супер. Аз ще тръша тук отдолу. Отдолу не мисля, че трябва. Страни. Че си приготвя една Fire Essence за всеки случай. Аз нямам такова. Кой си пусна това с ефекта? Не дари ябълката. Ето, бой. Давай, газ. Абай, чай, вие имате ли някакви Blaze Roll-ове? А, то гледай го къде се крие. То ще е. Какво правиш там? Мисля, че е достатъчно чистене, честно ти кажа. Още трябва, щом не се спалнат, значи не е ефективен. Не мисля, че работи така. Мисля, че е доста ефективен. Точно така работи. Трябва място. Трябва място. Блей, спалнете са като момичета, трябва им пространство, разбирате ли? Искат да дишат, не искат да им дишате във врата, искат да дишат. Ето, много мацки се спалнаха нещо. Нали? Ама нито един не дава Blaze Roll, не те харесват корка. Calls from the... Senpai. Добре, трябва ми един последен ни трябва. Ето, чакай, чупи спаунера направо. Така, айде, давай, тръгваме, не ни трябва повече. Направо преди тук портала. Ала, всъщност, верно, ние имаме обсидиан. Бум, бум. И това... Вие се запалвайте там, сега някой от вас има ли запалка обаче? Не имам такова. Да, той има. Няма проблеми. Така, сега, всичко, което ни остава, е да намерим Stronghold и побеждаваме дракона. И си тръгваме. Майшафт. А какъв е шанса да ни спълне в мина, по дяволите? Че, къде ми е кофата? Аз съм си изхвърлил кофата. Злуда. Аз съм пълен олигофрен. Приятели, аз правя обаче Blaze Roll-овете. Бум, ще имаме 14 Eye Offender-а. Ка? На къде сме? О? Натам. Чакай. В океана ли сме? Ми, не знам, сега ще видим. Мисля, че е натам. Права лодки. Добре, направи. Ето. Хвърли ги. Тя? Ей, тук до крафтинг тейбла са, Чай, ти още ли имаш крайен обсидиан колотата? Не, тук ще го изявам. Аз имам 5. Ти имаш 5? Ама на къде сме? Да направим глоустон това. Ето на там. Айде да направим глоустон. Ето. Да, ние забравихме това. Чай, чам го. Бум. Златна ябълка ли трябва? Ето ти. Имам. Аз я сложих. Ето, бум. Зеля? Чай, да. Makes you glow. Чакай, какво? What? Имаме две. Ето. Не, аз нямам. Я изяш. What? Чакай. Ето, Анди. Чайте, ама, ние така ще светиме. Дайте да не ги ядем сега. Да. Чакай,
За кого време светиш, Шамо, всъщност? Искам да видя. Две минути. Да, светиш. Лохак. Лохак. Добре, а чакай, къде са лодките? Аз не взех лодка. Аз се свалих. О, ето. Аз си ме. На къде сме? Е, не съм. Ето, натам сме. Натам сме? Не сме натам, Анди. О, давай насам. Промоко. О, напреде. Напреде. Чайте, хвърлям пак. О, чай, what? Вече е назад. Това беше 500 блока. Имам предложение. Че? Изяв спектейтър ябълката и с спектейтър ябълката го намери. Ако е тук някъде. Да. Там на... Верно. Ама... Да, е добра, да, ама първо трябва да намериме това самото. И, защото портала не се знае колко ще е близко. А е, добре, това ще може да ме стъкне. Не трябва ли да е тук някъде? Сега ще видим, чакай. Хвърлям пак. Още е натам. What? Пък, къде е бе? Вземи си окото. Да, взимам го. Имаме... О, аре, дай ми аре. Го. What? Щото е стъкнал въобще, май. What? А, взе го. Що се беше стъкнало горе във въздуха? Я фърли още една за секс. Хвърлям пак. О, да. Изи. Тук. Служи си, служи. Изях са спектейтър ябълката. Ама, веднага от тук в високо ли? Аз правям да отием до долу. Не, дайте. За да съм по-близко. Давайте. Ела това от сам. О, ето го, ето го. Ето е, чакай, той е тука. Окей? О, леле. Ами... Легло имаме ли? Чайте, поставете едно легло. Да, само. Да имам респаун поинт за всеки случай. Добре, ето. Добре? Ай, давай, ти си. Тя, окей. Готови ли сме? Готови ли сме? О, изчезвам. Тук съм. Давай, намери портал. Намери го. Добре, тук съм, чай. О, добре. О, изключи си просто спектейтър мода. 235 минус 2504. Изключи си спектейтър мода. Аз съм извън спектейтъра. What? Да, то беше малко по-надалече. Аз отидох надалече за го вида. Сега ще го напиша. Чакай да счупа този спонер. Аз съм момен. Така? Ето, мога не питаме. Идваме. Добре. Не е било толкова надалече. И колко че има тук? Нула. Добре, няма проблем. Тя... Не ли има нула бахи късмета? Кажете ми, че някой от вас има поне още едно легло. Или взехте миналото. Не. Имаме ли вълна някаква? О, аз имам стринг, чакай, няма проблеми. Така, дърво. Имам дърво, много дърво. Той аз имам. Така, лъкове искате ли? Аз нямам храна. Да, лък ще ми трябва също. И лък ще ми трябва и стрели. И стрели. О, имам идея. Аз имам лък и лък. Служите крафтинг нещо там, къде беше. Имам много добра идея. Че, ето ви лък. Това лък е Анди, взимай лъка, на мен не ми трябва лък. Много късен крафтър. Че, ето ви стрели. Бръдни, ей! Че, тя стрели дават такова, спид, брат. Не, пият, това е спектрал. Ето е. Добре. Това просто да светиш. Да. Добре, аре, таковайте. Служете крафтера. Да влизаме. Крафтер. Така, пиче. Кой ще направиш тук? Имам много добра идея, която ще я запазя в тайна за сега. Окей. Okay. Но, айде да влизаме. Готови ли? Чакай, не, какво направи? Не, давайте. Какво направи? Имам идея, давайте просто. Чакай, хвърляме не. Абе, ти не... Аз ще я сложа легло. Еми... Атака! Аз няма да умра, така че няма страшно. Аха. Без момента там. Тя... Ами аз ще си сложа легото при всички случаи. Така. Бум. Айде. Чай, аз си направих респаун поинт и идвам. Какво направихте, бе? Абе, направете път, ако случайно някой умре, да можем да се върнем. Ето е. Първия кристал го убивам. Добре. Аз направих път. Тя. Вече нямаме проблем. Давайте газ. Лесно е. Е така отстрани. А, минус един кристал. Аз гръмнах тоя. Ма не мога, как да го гръмна тоя? Аз ще го гръмна, остави ми го. Ето, и то гръмна. Гръмнах още един. Давайте, колко ще останаха? И аз гръмнах един. То... Оп, още един гръмнах. Чей, останаха най-високите само. Гръмнах го. То там, о, уцелих дракона, ще гръмнаш ли се? Сега пан дракон. Добре, колко ще останаха? А, добре, няма проблем, ще го оцеля то там. Аре, още е там. Гръмнах го. Аз го оцелих, не дей да лъжи. Аз го оцелих, чакай, че съм половин сърце съм. Знам какво си направил, ти мастермайнд. Чакай! Случайно да включвал съм гънпаудър? Включвал съм гънпаудър, да. О, ти го направи! Дайте да го нацепим. Ти колко такива имаш? Гледай сега. Айде, гледам. Ама трябва си при главата му. Внимай! За да му напиш най-много демидж трябва от страната на главата. Давай, бум! О,
Това му бил толкова... го много! Не! О, не, не! Чакай! Аз ще му взема ябълките, споко. И диамантения меч. Добре, ти застанем спектитър. Ама с колко? Аре, къде си златните? А, намери ги! О, аз съм на спектитър, да, убивай го! И ти не умре, бе! Добре, чакай! Бум! О! О! Това били му нещо? Не! О, ендърмен, що знаеш какво? Не, не, до тук свършва. Дай, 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 убивай го. Убивай го. И накрая ще го довърши с последното. Изяж го, изяж го. Падна. Не, човек избяга сега. Споко, споко, чай, чай. Бунта ендърмен уби го, бе. А, какво ще го убия? Е, сега ще го направя едно в едно. Е, е, ломи тук. Давай, давай. Няма проблем. Човек, трябваш да се сетня спална. Еми, трябваше, аз какво ви казах, ви бързате. Да, да, беше прав. Нищо, давай, ти си. Това букук се върти около мене, леле. Анди, хелло, и твоите дайте ми намерих. Аре, ела ми, приятелю. Не, бе. О, не, човек. Ето, ето, ето. Добре. О, той пържа направо. Чакай. Сега е момента. Просто ще го направя някакво хита с това и го довършваме с ялката. О, чай. Май погледнах това. Приятел, да. Че, че, то приятел. Ей, ей, а така. Добре, къде си? От коя страна? Насам. Ка, бум. Давай, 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 давай. И ям. О, не, ти ще гоше се. Аре, бе, ламе. Аре, аре, аре. Бум. О, yes. О, умря. Умря, брат. Ти ще гоше се. Добре, 3D End. Успяхме да го направим, нали? Това е. Това е всичко. Аз даже съм, чукай, аз съм тук на леглото, нямам проблеми, аз се връщам. Давай, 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 давай. Аз нямам проблеми. Оли. Всичко, което на мене ми трябва сега е то торч тук. То торч тук. Аре, бе. Торч. Пум. А, hello. Дай ми това яйце. Така и така си на креатив, искаш ли ми помогнеш чупеното? Кое? И аз ще пия тези два блока тук. А така? И то под него? Айде сега ще пи това. А така, мерси. Айде, теammate. The Next Generation, GG. Чао. Надявам се да ви харесал клипа. Като животни, но както де. Надявам се да ви харесал клипа. Ако да, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете. И, не знам, и... От ни изключително време това да се случи, така че ако не се абонирате, не сте истински. Да. Така е. Значи, 8K лайка на тоя клип. И не знам какво ще правим на 8K лайка. Никакви 8K лайка, 10K лайка. 10K лайка на този клип. 10K лайка. И ще снимем още един клип с Анди и Корка. Айде. Да, айде. Айде. Мен, чао, чао.